епизод на Unknown Space. Нека да започваме. Вчера беше голям ден за Nokia. Те представиха своя нов телефон от серията Lumia, а именно Nokia Lumia 920. Телефонът ще разполага с Windows Phone 8, както и с безжично зарядно. За съжаление, безжичното зарядно не влиза в комплекта на Lumia 920. Nokia официално представи новия си смартфон Lumia 920, който също ще разполага с 4,5 инчов дисплей в PureMotion HD+ резолюция, което ще рече 768 на 1280. По-скоро наобратно, извинявам се за грешката. От Nokia твърдят, че новият дисплей е най-добрият LCD екран за мобилни устройства. Той е базиран на IPS матрицата с плътност на пикселите 332 ppi. Честотата на обновяване е 60 Hz, което мисля, че толкова ви стига да знаете относно екрана. Да продължим нататък. В Lumia 920 се използва двуядрен процесор Snapdragon S4 с честота 1,5 ГГц, както и 1 ГБ оперативна памет. Също така телефонът не разполага с слот за memory карта. Единственият вариант да разширите пространството си за съхранение е като използвате услугата SkyDrive на Microsoft. Независимо от маркетинговото название PureView, в Lumia 920 използваната камера е 8,7 мегапиксела с BCI сензор, оптична стабилизация на изображението, автоматичен фокус и двойна LED светкавица. В камерата е използвана оптиката Carl Zeiss, а максималната резолюция на снимките е 3264 на 2448. Друго, което може да се каже за Nokia е, че удрят десетката, докато двама се карат, третия печели. Именно двама визирам Samsung и Apple, докато спорят за лицензите си, въпреки че процесът вече приключи, мисля, че все още има отзвук от тази ситуация и Nokia избра подходящия момент да представи своята нова серия. За първи път, след като бяха закупени от Google, Motorola представя 3 нови заглавия в портфолиото си на мобилни телефони. Това са Razr HD, Razr Max HD, както и среден клас телефон Razr M. Очаква се да има и нова Google интеграция, което е разбираемо с оглед собствениците на компанията. И така, накрая малко новини за автоманяците. Volkswagen показа седмото поколение на Golf в галерията в Берлин. Новото издание на бестселъра на Volkswagen е с 56 мм по-дълго, с 13 мм по-широко и с 28 мм по-ниско от предшественика си. Моделът използва и нова платформа, която редуцира теглото му с 100 кг в сравнение с предната генерация. Автомобилът има 5 различни режима на шофиране – Eco, Sport, Normal, Individual и Comfort. Интериорът също е претърпял доста модификации, разполага с 3 различни нива на оборудване и те ще бъдат така наречените Trendline, Comfortline и Highline. В Trendline предлага метални акценти, L-стъкла, климатик, сгъваема задна седалка и 15-цолови джанти. В Comfortline има по-комфортни седалки, кожен волан, по-добра информационно-развлекателна система за разпознаване на умора, сензори за паркиране и 16-цолови джанти. Както се подразбира, Highline е най-скъпото оборудване за модела. Това беше всичко за втори епизод. Надявам се да сте доволни и да ме гледате и следващия път, когато пусна видео. Благодаря ви! Ако искате да научите повече новини от света на новите технологии, компютрите и игрите, моля, прочетете линка отдолу към моя блог, където обновявам постоянно информацията. Благодаря ви!